А сега ще говорим с Ралица Гайн, до вчера заместник-председател на Комисията за финансов надзор. Здравейте и добро утро. Би трябвало да имаме връзка. Надявам се да ни чувате. Здравейте! Ще изчакаме да изложат микрофона, да оправят звука и ще започнем разговора. Добро утро! Добро утро! Госпожо Агайн, вчера чухме и видяхме, че вашето решение за оставка е емоционален, морален акт, че по смисъла на закона няма пропуски от ваша страна. Искам обаче в началото да кажете, имате ли информация, понеже това се появи на страницата на един от националните ежедневници, имате ли информация за задаващ се нов фалит на друг застраховател, чийто собственик от години живеел в Швейцария? Понеже това внася безпокойство и смут, искам да започна с този въпрос. Дали има такова нещо? Първо да кажа, че моите отговори са ограничени все още, независимо, че вече не съм в Комисията за финансов надзор, от ограниченията за професионална тайна. Общо мога да кажа така. Аз решения, от трудни решения никога не съм бягала, хората, които ме познават, знаят. Каквото съм преценила, че е необходимо, включително и най-тежките решения, съм предложила на своите колеги от Комисията. Не за един, за множество застрахователи. Факт е, примерно, миналата година бяха отнети на два застрахователя лицензите. Сега, действително, в сектора, специално по застраховка гражданска отговорност на автомобилистите, възникват проблеми почти ежедневно и те биват решавани ежедневно. Бяха решавани от мен като заместник председател, трябва да продължат да бъдат решавани и занапред. Има сериозни проблеми поради това, че премиите по застраховка гражданска отговорност на автомобилистите миналата година не бяха достатъчни. Тази година очаквам, че също и в момента не са достатъчни, тъй като има едно решение на Върховния касационен съд, с което се разшири обхвата на лицата, които имат право да получат обезщетения по тази застраховка. И това, разбира се, ще увеличи разходите на застрахователите. Те трябва да бъдат подготвени да могат да изплащат обезщетение и при този разширен обхват на лицата, които имат право на обезщетение. Така че това са значителни проблеми в сектора, които трябва да бъдат решавани съвместно и от регулатора. А що се отнася до конкретни теми за отделни застрахователи, единственото, което бих искала да кажа, е, че каквото е необходимо като заместник-председател, съм го предложила. Въпросът е дали има очертаващ се фалит на друг застраховател и можем ли да се озовем в същата ситуация с друг голям брой застраховани? По принцип закона предвижда механизми във всеки един случай, в който застрахователя не разполага с достатъчно средства или не са заделени достатъчно резерви. Закона изисква на първо място този застраховател да бъде капитализиран, т.е. Комисията за финансов надзор да изиска капитализиране на застрахователя. Такива изисквания бяха наложени десетки през последните две години от страна на комисията по мое предложение. Във всички други случаи, акционерите успяваха да внесат необходимите средства, така че да се капитализира до необходимото равнище за застрахователя. В два случая това не беше направено. По отношение на застрахователна компания Надежда и синдикалната зимна застрахователна кооперация. И тези два застрахователя се наложи да понесат най-тежката мярка. Отнехме им лиценз за миналата година. Сектора мина много тежки проверки, заедно съвместно с Европейската комисия и ЕИОПА. Може би вие и зрителите помнят, че преди две години близо, т.е. миналата година свършиха проверките, започнаха преди две години. Целият сектор мина заедно с банковия изключително тежки проверки, подробни, по много подробна методология. Резултатите показаха, че цялостно сектор е стабилен. Дали се чуваме?
Дали се чуваме? Да, чувам. Вие вчера опровергахте с цифри, че не е имало дъмпинг в цената. Най-общо казвам, не е имало много по-изгодна цена при Олимпик от тази при останалите застрахователи, за да си преценяват, както каза премиера Борисов, самите застраховани лица, че участват в нещо рисково и че едва ли не може да фалира един застраховател, ако предлага много по-ниски цени. Вие това го опровергахте. Обаче, опровергавате ли, че в сектора, управляван от вас, отдавна се е знаело, че Олимпик са проблемни, че са свързани с бивши силови застрахователи, че лицето Диего, испанеца Диего, който имал забрана за дейност в Испания, развива дейност през кипърската компания, всъщност е с лоша репутация на пазара. Правило ли ви е впечатление, каквито атаки имаше срещу вас или сте проспали, че този клон на компанията Олимпик, чуждестранен, международен, съществува само в България и това би изглеждало странно на фона на само няколкото хиляди застраховки в самата Кипър и никъде другаде, основно в България? Да, за да отговоря на този въпрос, първо трябва да кажа как функционира единния пазар на Европейския съюз. Когато един застраховател, лицензиран в една държава членка, иска да започне дейност, да извършва дейност по застраховане в друга държава членка, той може да го направи абсолютно свободно, като приемащата държава, в случая България, няма процедура, по която да възрази съгласно европейското законодателство. Няма изобщо нито взимане на решения, нито възможност за искане на каквато и да е допълнителна информация. Единствено е необходимо уведомление от техния надзор. В нито един момент в последствие приемащата държава няма правомощие да забрани на застрахователя да извършва дейност. И това е прието в европейското законодателство, именно за да се предотврати национален протекционизъм, тъй като и българските застрахователи, които действат в други държави членки, и там местните застрахователи най-вероятно не са доволни, че имат допълнителна конкуренция. Виждате ли обаче нещо наредно, което беше законно, но будеше подозрение на вас като специалист и ненадежност на тези хора? Свързвахте ли ги с висели с СИК? На първо място бих искала да кажа, че тези факти, които така се изнесоха, всъщност не са факти. В много случаи ползва се част от истината, както се вижда и се доразвива. Говореше се за дъмпинг. Аз вчера изложих пред Народното събрание данните, такива каквито са от Гаранционния фонд. Вижда се, че тази компания няма по-ниски цени от средните за пазара, напротив, даже са и по-високи. Освен това, по отношение на информация за акционера, тази информация за акционера я разпространихме ние, но я получихме от кипърския регулатор едва преди няколко седмици във връзка с отнетия лиценз. Не по-рано, тъй като те не дължат предоставянето на такава информация и това не е част от процедурите и правилата, по които работят съвместно регулаторите. Както и ние не предоставяме такава информация за акционерите на наши застрахователи. Изобщо ние сме тези, които носим отговорност за това кой акционер допускаме в български застраховател. Това са много тежки решения. Дали да допуснем или не определен акционер. По същия начин регулатора в Кипър преценява дали да допусне или не акционер в техен застраховател. В случая как са направили те проверките и дали е била налична тази информация, аз не бих могла да кажа. Но също така искам да опровергая от данните, които виждам за сделките на тази компания, които са били проблемни миналата година. Аз не мисля, че този акционер има каквото и да е общо с България, включително и с групировки от България. Аз мисля, че тук просто се използва тази информация с допълване на така, творчество и с политика. Кажете ми, не фактите такива, каквито са. Кажете ми, моля ви, съвсем накратко, имаше ли ситуация в тази ситуация, която се разрази и се стигна до вашата оставка, а момент, в който вие сте информирали прекия си ръководител, именно председателя на Комисията за финансов надзор, и той да е спестил информация до финансовия министър? Тоест, въпросът ми, имате ли упрек вие, че информацията е или вина, приемате ли, или упрек към вашия пряк началник, че финансовия министър не е бил наясно какво се случва? Или то поне така той твърди? Аз
На първо място не искам в момента да упреквам никой от колегите си, включително и председателя. Каквото е било необходимо, съм уведомявала и председателя, и всичките си колеги незабавно. Още в същия ден, в който се появи информацията от кипърския надзор, съм внесла доклад на Комисията за финансов надзор. На всяка една стъпка и председателя, и колегите ми са уведомявани писмено за всяко едно действие. Така че в тази връзка мога да кажа, че информацията, цялата налична информация, с която аз съм разполагала, е била предоставена по съответния ред в рамките на комисията. Оттам нататък за уведомяването на министъра на финансите и на правителството, аз не бих си позволила да нарушавам йерархията. Заместник-председателя не е този, който по принцип, ако не е попитан, разбира се, пише на Народното събрание или на премиера, или ходи при премиера и при министър на финансите. Има си съответен ред, по който това да се прави, както и съответен ред, по който да се дава информация на медиите. Моето лично мнение винаги е било, че комисията и съответно и аз като заместник-председател трябва да бъдем максимално прозрачни, максимално много информация да се дава. Дори и когато няма информация, да се обясни защо няма информация и кога ще има тази информация. Но, за съжаление, това не е политика, която да зависи от заместник-председателя и съответно не я определям аз. Благодаря ви, разбрах ви. Ралица Агайн подаде оставка по емоционални причини, като морален акт. Твърди, че няма никакви пропуски в работата си. И това, което трябва да кажем в крайна сметка на потърпевщите, че в рамките на Европейския съюз не съществува гаранционен фонд, който да обещетява и да поема при такъв вид фалит унази сума, която е платена за цялата година за гражданската отговорност. Иначе при происшествия всеки гарантирано, твърди се, ще може да получава обезщетенията, които се предвиждат.